организация за болестта пулмонална хипертензия. Пулмонална хипертензия е доста редка болест и за разлика от другите редки болести е болест, която е тежко да се диагностицира. Да имаме проблем от старт. Може да се води до 1, 2, 3 и до безкрай, може и 10 доктори, да дойдем до тази диагноза на пулмонална хипертензия. Аз имам среќа и за един месец бях диагностицирана пулмонална хипертензия. Инако много често таа се помешува со слип апнеа или апнеа, астма, коп или прекомерна тежест. Ние сме премногу дебели, да ви кажат, и затоа не можем да дишиме нормално. Но всъщност проблемът е много по-голем. Се работи за много тежка болест. Що значи това? Това значи дека доаѓа до дебелување на зидовите на белодробната артерија. Со дебелување на зидовите на белодробната артерија се случва да десната страна на срцето се зголема. Со тоа се добива плучен притисок или белодробен притисок, кој што кај нормални луѓе е помалку од 25 мг по живен стол, например, кај мене беше лани 110, а сега негде сме до 90. Значи не е во нормално никако. Без третман ние не можем да дишиме. Треба третмани во Македонија, за жал немаме нити диагноза, не навремена, нема ни третман, нема ни лекови, значи сме на старт. Јас можем да пробам на срцепрвацки, да кажем, искуство. Значи, овако, плучна хипертензија, значи, изгубljение зидова белодробна плучна артерија, така да долази до високи плучни притисок и плучима. Значи, долази до проширение десна страна срца и плучни притисок е над 25, kao što sam rekla i na makedonski, moj je 110. Ali problem je ovde na Balkanu, kao kod nas u Makedoniji, tako i u Srbiju i u Bosnu. Hrvatsko ne znam za pacijente, ali imam kontakte od Bosne i od Srbije. Još ne postoji asocijacija za plućne hipertenzije, ali znam da postoje pacijenti. Mislim, strašan je fakt da mi ne znamo mnogo toga, a moramo da se podržavamo. Eto, znam za pacijente u Bosni i Hercegovini koji ne znaju lečnici ni da ih tretiraju, ni da ih preglede. Znači, ima jedan slučaj koja žena otišla na lečenje ili tretman i da se pronađe ta dijagnoza. Zlatno pravilo je desna kateterizacija srca. U stvari, desna kateterizacija je da ženjenje je pravljeno leva kateterizacija. Mislim, to je strašno. Od samog starta ona ne zna šta i kako dalje. Sada je jedan lečnik ovako, drugi lečnik onako. I postoji problem kao u Makedoniji, tako i u Bosni, tako i u Srbiji. I znači moramo zajedno da radimo. U Sloveniji znam da je malo naprednije od nas. Tako, nadam se da ćemo zajedno nešto na Balkanu raditi. Здравейте, казвам се Тодор Магаров. Председател съм на Асоциация пулмонална хипертония в България. За съжаление има проблем с техниката и не мога да си отворя презентацията, което не означава, че няма да ви разкажа това, което исках да ви представя. Ще започнем с един клип, който е на македонски и който ще потвърди това, което каза Гюргица. Той се нарича "Какво е пулмонална хипертония?" Sometimes is PH е наслов. Понекад е пулмонално.
се нарича медицинска зебра. Това заболяване е с симптоми, които са сходни с симптомите на всички често срещани белодробни заболявания. Задух, астма, обикновена настинка, грип. И поради тази причина това заболяване се бърка с тези често срещани белодробни заболявания. Когато, както видяхте на клипа, когато чуете тропот на копита навън, никой не си мисли, че зебра е избягала от зоопарка. Всеки си мисли, че това е кон. Поради тази причина заболяването пулмонална хипертония се диагностицира сравнително трудно, тъй като когато става въпрос за рядко заболяване, лекарите не преценяват факта, че често срещаните симптоми могат да са свързани с нещо, което е рядко, живото застрашаващо и опасно за здравето на пациента. Средната продължителност на момента, в който се появяват проблемните симптоми за пациента, до момента на диагностицирането на заболяването пулмонална хипертония е около 2,5 до 3,5 години. Тъй като заболяването пулмонална хипертония е бързо протичащо, изключително остро състояние, 2,5-3,5 години е времето, в което един пациент може да живее без медикаменти. Тоест, когато диагностицирането на заболяването се забави, пациента умира без да знае защо е умрял. Честотата на заболяването е около 2 на 1000, което за популация като България, 6 милиона, е около 250-300 човека. За Македония, да речем, около 40-50 човека. В момента в България се лекуват около 200 пациента с пулмонална хипертония, а в Македония има 5 известни пациента с пулмонална хипертония. Накратко ще ви разкажа как протече развитието на Асоциация пулмонална хипертония през годините, за да се стигне до положение, в което нямаше никакви медикаменти за пулмонална хипертония, до положение, в което е сега, пациентите с пулмонална хипертония се лекуват. През 2006 година, когато на мен ми беше поставено заболяване по пулмонална хипертония, и аз започнах да търся медикаменти за лечение на пулмонална хипертония. В България нямаше медикаменти, нямаше информация за заболяването, никой от лекарите не беше чувал за това рядко заболяване. Ситуацията беше изключително тежка, защото, както казах, продължителността на живота на пациент, който не се лекува, е много малка. През 2008 година се запознах с господин Владимир Томов, председател на Националният алианс на хората с редки болести, и нещата по отношение на заболяването пулмонална хипертония в България драстично се промениха. През 2008 година, от 2006, 2007, 2008 година, имаше един много дълъг период, в който ние като пациенти с заболяването пулмонална хипертония говорихме с здравните власти в България. Каквато е ситуацията при вас в момента, здравните власти не ни чуваха. 2008 година се наложи да заведем дело срещу здравните власти в България за дискриминация срещу пациенти с пулмонална хипертония. През 2008 година в България имаше 5 пациента, точно колкото са в момента в Сърбия, в Македония, извинявам се.
Искам да отбележа, че когато за дадено рядко заболяване в една страна пациентите са 5 на брой, а според статистиката трябва да са 200, това не означава, че ги няма. Това означава, че заболяването не се познава от лекарите и тези хора ги има като пациенти, но не знаят, че са с това заболяване. Когато заведохме делото през 2008 година, пациентите, както казах, бяха 5. Те не се лекуваха, никой не ги проследяваше, никой не ги обгрижваше. През 2009 година делото срещу Министерството на здравеопазване беше спечелено на първа инстанция и започна да се говори за някакво начало за лечение на пациенти с пулмонална хипертония. Началото беше поставено през 2010 година лятото, когато Министерството на здравеопазването отпусна за пациенти с пулмонална хипертония част от необходимата им медикаментозна терапия. Тогава започнаха да се лекуват 11 пациента, но тъй като вече пациентите с пулмонална хипертония бяха станали повече, още 10 пациента останаха да чакат за лечение. Всичко това се промени драстично през 2011 година, когато на пролет излезе решение на Върховен административен съд. Асоциация пулмонална хипертония спечели делото срещу министъра на здравеопазването. Тогава Министерството на здравеопазването започна чрез Българската национална здравноосигурителна каса да лекува всички пациенти с първична идиопатична форма на пулмонална хипертония. В началото на 2011 година около 35 пациента с това заболяване започнаха да се лекуват с скъпо струваща медикаментозна терапия. Лечението на пациент с пулмонална хипертония и в Македония, и в България струва между 1000 и 4000 евро на месец. Като сумата за 1000 евро е при употреба на един медикамент, а сумата от 4000 евро на месец е при употреба на комбинирана терапия, която е за предпочитане и е по-добре повлияваща заболяването. В 2011 година не се лекуваха другите форми на заболяване на пулмонална хипертония, които бяха свързани с сърдечен порок и с форма на пулмонална хипертония склеродермия. През цялата следваща година говорихме с Министерството на здравеопазване, с Националната здравноосигурителна каса, тези две форми за лечение на пулмонална хипертония, които до момента все още не се лекуваха, да получат медикаменти. Това бяха още допълнително около 35 пациента. С господин Владимир Томов имахме много сериозни разговори в Националната здравноосигурителна каса за включването на тези пациенти към списък за лечение на пациентите. Това стана факт в началото на миналата година, а в края на миналата година, 2013 година, за щастие, всички форми на пулмонална хипертония в България вече се лекуват с медикаменти, осигурени от Националната здравноосигурителна каса. В момента, началото на 2014 година, за щастие, се лекуват около 200 пациента с пулмонална хипертония, с медикаментозна терапия, която струва около 4000 евро на месец. И смея да кажа, че всичко това стана благодарение на упоритата работа на Асоциация пулмонална хипертония в изключително тясно взаимодействие с
Национален алианс на хората с редки болести, на който председател е господин Владимир Томов. Това е момента да отбележа, че няма тук в момента, че вашия алианс на хората с редки болести, като една бъдеща структура, ще бъде свързващо звено между пациентските организации, здравните власти и една структура, която ще подпомогне работата на всяка една пациентска организация по-отделно. Така че колкото по-бързо стартирате работата на Националния алианс на Македония, толкова по-добре за вас. И отново ще се върна мъничко назад. Една кратка ретроспекция. 2006 година в България за пациенти с пулмонална хипертония няма никакво лечение. Пациентите са толкова, колкото са в момента в Македония. 2013 година в България се лекуват всички форми на пулмонална хипертония, 200 пациента с скъпо струваща медикаментозна терапия. И това е пътя, по който е необходимо да върви вашата асоциация за пулмонална хипертония и съвсем скоро да се намерят още нови пациенти, които да започнат да се лекуват. Както казах, средната продължителност на живота на пациент с пулмонална хипертония без лечение е до 3 години, 3 години и половина. Това никак не е много. С течение на годините, в които Асоциация пулмонална хипертония работеше върху тема пулмонална хипертония, сме участвали в честването на Деня на редките болести 7 поредни години с Национален алианс на хората с редки болести съвместно. Участвали сме в организирането на различни семинари, информационни семинари в медицинските университети в град Плевен, град София, град Пловдив, Варна. За редките заболявания като цяло, най-големият проблем е, че не се познават от лекарите, има бавно откриване на заболяването, трудно поставяне на диагнозата, нерядко няма лечение, няма проследяване на заболяването. Това е свързано с тежко инвалидизиране на пациентите. Съвместно с Националният алианс на хората с редки болести преди няколко години предприехме инициатива за подобряване на информираността на студентите по медицина като бъдещи лекари и започнахме организирането на серия от семинари в медицинските университети, които имаха за цел да запознаят бъдещите лекари с редките заболявания, с начина на лечение на редките заболявания, с откриването на редките заболявания, тъй като не е тайна, че в медицинските учебници за редките заболявания има по 5 изречения. Те са крайно недостатъчни, за да се получи информация за всяко едно от тези редки заболявания. Както господин Томов вчера каза, редките заболявания са много. И когато бъдещите лекари не ги познават, няма как да ги откриват. Тази инициатива, която предприехме с Национален алианс на хората с редки болести, има за цел да извади от университетите, от медицинските университети, добре обучени лекари, които да познават редките заболявания, да могат бързо да ги диагностицират и това да доведе до по-добра преживяемост на пациентите като цяло. Асоциация пулмонална хипертония е във връзка с всички световни организации по пулмонална хипертония през последните няколко години, с Европейската организация по пулмонална хипертония. Няколко години подред участваме с всички европейски организации по пулмонална хипертония в национален, в европейско събиране на тези организации, което най-често се провежда септември в Барселона. Миналата година за първи път с нас присъства
и представител на Асоциация пулмонална хипертония Македония в лицето на Георгица, която е един активен, идеен член на Асоциация пулмонална хипертония и искрено се надявам, че в нейно лице Македония ще направи тези стъпки, които Асоциация пулмонална хипертония в България направи през последните няколко години и съвсем скоро във вашата страна ще има качествено лечение за пациенти с пулмонална хипертония. Едно от направленията, в които работи Асоциация пулмонална хипертония през последната година, отново съвместно с Национален алианс на хората с редки болести, това е белодробна трансплантация. Когато състоянието на пациент с пулмонална хипертония се влоши, се стига до момент, в който е необходима белодробна трансплантация за този пациент. В България белодробна трансплантация не се извършва. Най-близкото място, на което се извършва белодробна трансплантация, това е университетска болница Виена, в клиника по белодробна хирургия, на която ръководител е професор Валтер Клепетков. През последните няколко години се създаде много добро взаимодействие между Асоциация пулмонална хипертония и клиниката по белодробна хирургия във Виена. За щастие, през последната година в България много се говореше на тема трансплантация. Директора на Националната агенция за трансплантации постигна споразумение с част от ръководството на програмата Евротрансплант и в края на 2013 година България стана асоцииран член на програмата Евротрансплант. Това позволи в началото на 2014 година, на 3 януари, за честита нова година, първият български пациент с пулмонална хипертония да бъде успешно трансплантиран с бял дроб в клиниката във Виена. Имайки предвид, че всеки един пациент с пулмонална хипертония рано или късно стига до влошаване на състоянието си и е необходима белодробна трансплантация, това е насоката на работа, която предстои от тук нататък за Асоциация пулмонална хипертония, Национален алианс на хората с редки болести в България и Агенцията по трансплантация. Считам, че това е пътя, по който ще се развива и Македонската асоциация пулмонална хипертония. Като за финал на слайда, който не успях да отворя, имаше една снимка на българската пациентка с пулмонална хипертония Таня Бургоджийска, която се нуждае от трансплантация на бял дроб. Групата, която е създадена във Facebook, се казва Зов за помощ. Моля, отворете си телефоните, намерете групата във Facebook, станете членове на тази група. Ако някой от вас може по някакъв начин да съдейства за набиране на средствата за Таня, за осъществяване на тази белодробна трансплантация, ще ви бъдем изключително благодарни. Не е тайна, че не е тайна, че независимо от всички успехи, които постигнахме по отношение на лечение на пулмонална хипертония в последните години, когато стане въпрос за белодробна трансплантация или за трансплантация на пациент с заболяване като цяло, става въпрос за скъпоструваща манипулация, която не може да бъде платена от човек. Трябва да бъде платена с помощта на държавата, на здравните власти, а България на този етап не осигурява необходимата сума за трансплантация на пациент
с пулмонална хипертония. Благодаря ви за вниманието. Ще дам думата на Георгица да каже още няколко неща за Асоциация пулмонална хипертония в Македония, ако желая. Заповядайте. За пациентите с пулмонална хипертензия се кои предизвик. Сите вие имате въздушен претек, а за нас е това луксус. Се борим с много тежка болест, тежка диагноза, третман и протоколи, които въобще не постоят за жал во нашата земја. Се надевам дека ќе бидеме малку побрзели и ќе стигнеме како па да, за 2 месеца веќе имаме пациенти, аз бев сама пред 2 години, сега имаме 5 пациенти, така да се събираме малко по малко. Инако пациентите с пулмонална хипертензия имат потреба от концентратори со кислород, што за жал во нашата држава тоа не се возможува. Господин Тодор Мангаров, една наша пациентка, подари концентратор за кислород и сакам да му се заблагодаря. Еден живот ќе биде спасен, а и едно семејство кое веќе долго време е во тешки кредити и требаше да подигне уште еден кредит и уште еден за да тоа дете живее. Инако тоа е девојче од 25 години кој што живее со вродена срцева мана и има пулмонална хипертензија, но не е кажано на време дека треба да користи концентратор за кислород или през тоа како било кислород, не знам. Тоа дете има проблем со кислород и во мозокот, има и други проблеми кои што настанале текот на животот. Се надевам барем малку ќе биде олеснет животот. Благодарение на Тодор. И за финал да пожелая успех на Националният алианс на хората с редки болести на Македония, на Георгица като председател на Асоциация пулмонална хипертония. Благодаря ви за вниманието.